Благодарим на маскарадна група Кукери от село Челник. Предходни бяхте. А сега при нас ще поканя кукерска група Каракуши от град Алфата. Ръководител Иван Иванов. Създадена е преди 8 години от група самоделци, които решават да издигат и възстановят забравения ритуал. Някои от тях преки наследници на танцуващите в миналото кукери изравят от семейните архиви спомени, стари фотографии, които стават фотополарищи по възстановяването на и малките. Името на групата означава черна птица, затова на тотема си Каракуши носят две черни пера, които отидат високо. Основните персонажи са поп, стопани, стопанка, булка, зета, рако, мечка, циганин и купове. Главните сцени, които се представят чрез играта на персонажите, сватба, пораване, служба и раждане на новородено дете. Куповете играят своя танц, изпълнен с символични скачания, а стопанена извлича своята позиция. Кукерска група Каракуши. Заповядайте.